Следващите герои в Папараци нямат нужда от адвокати. Те са при своите гримьори и фризьори. Вижте защо. Мислили сте какво се налага да изтърпят най-красивите български звезди, за да изглеждат така зашеметяващо? Е, ако злорадо сте си казвали какво пък толкова, ето вижте кога и защо. Колкото повече, не е толкова повече. Но пък си струва най-малкото, за да ги видим прелестни в Инстаграм. Топ-кофьора Ивайло Колев и гримьора на звездите Цецо Андреев ни показаха тънкостите на преобразяването на Алисия, Гери Никол, Златка Райкова и Ванеса. Докато русото изкушение изчаква реда си, не пропусна да флиртува с публиката на форума, който разкрива тайната на красивата визия. Минути по-късно на сцената се появяват Алисия и Гери Никол. Търпеливи са, но крайният резултат определено си струва силата на волята им. Все пак, красотата изисква жертви. И двете певици го знаят прекрасно. Цяло лято Гери Никол се доверяваше за визията си именно на Ивайло и Цецо за концертите от турнето One Love. По време на всички спектакли тя изглеждаше винаги различна, смени над 15 туалета и визии. А как ще излезе Гери на сцената на турнето в София на 5 ноември, се оказа една от ревностно пазените тайни от нея. Накрая на изморителния, но ползотворен ден, Златка Райкова представи новата си дизайнерска колекция. Тук е моментът да се възползваме от заетостта на нашите звездни приятели. Видимо Злата е в перфектно настроение, въпреки напрежението. И много секси. И тя и Маги Бадър вече се подготвят за сцената, а това просто не е за пропускане. Красиви крака, високи топчета. Ще замълчим. Дойде ли време за сцената? О, да! Време е да се гримираме, време е да се костюмираме, време е за шоу, дори да ни харесва зад кулисите. Райкова получи куп поздравления и букети, но един ни я разплака. Този от приятеля и Георги Валентинов. Ние за първи път ще покажем и майката на Злати, която изгледа цялото шоу от първия ред. А края на войната между Алисия и Златка бе официално сложен, след като двете демонстрираха приятелски чувства пред всички медии. Да чувам се веднъж вашите силни аплодисменти за Златка. На финала на ревюто Алисия пя специално за Златка и гостите й. Следва поредната порция красота за днес. Репортерката на Папараци Елизабет Методиева е и носителка на титлата Miss Top of the World за 2016 година. Миналата седмица тя предаде короната си, която безапелационно завоюва в Ню Делхи. Нашето момиче бе домакин на таз годишния конкурс, като посрещна участнички от 20 държави в Пловдив. Жури на конкурса бяха Велина Озунова, Марияна Маринова и Маги Бадър. Дефилето по Бански събра най-много от аплодисментите на публиката. Кулминационният момент настъпи с определянето на най-красивата сред най-красивите. Латвия! Латвийката Катерина определено спечели симпатиите на журито и просълзена от вълнение прие короната от Елизабет Методиева.